Благодаря ви. Така че очаквайте 30, за да разберем и кои ще са носителите на златните топки. Благодаря ви. Спокойно можем да ви обявим за най-красив автопатрул. Страхотна двойка сте. Благодаря. Вие за най-хубава водеща. Къде са патрулите днес, освен в София, Царево, Обзор, Стара Загора и Велико Търново. Сега ние тук в студиото продължаваме. ДПС се появи в учебник по история за 6-ти клас. Учебникът е проект, който първо ще бъде одобряван и буквално децата ще учат по него на есен. Сега тук при мен е учебника, за да ви покажа за какво точно става дума. Значи статията се казва "Българското общество и европейските ценности". Това е статията, която е унаградена с ето този плакат. Той е плакат на ДПС от евроизборите. И този дизайн на страницата породи негодование, породи въпроси дали това нещо е допустимо, дали е политическа агитация, дали може да съществува в учебник. Така че по този повод правим сега един разговор в нашото студио с Йонко Йовчев, директор на издателство Просвета. Добро утро. И Жанина Калчева, учител по история в 51-то училище. Вие ще учите шестокласници на есен и сте преглеждали всички варианти за учебници. Така. Диана Вълчанова, дирекция учебници, учебни помагания и учебна документация в Министерството на образованието, ще се включи по телефона. Добро утро на вас, госпожо Вълчанова. Най-напред, може би вие, господин Йончев, като издател на този учебник, каква е аргументацията на авторите и вашата като издателство за тях, за да се унагледи тази статия "Българското общество и европейските ценности" точно по този начин? Преди да ви отговоря конкретно, искам да се върна пак едно горещо лято преди 1-2 години. Имаше такъв случай с учебници, разгорещено обсъждане. Тогава поводът беше една снимка на някакъв хранителен продукт. Не си спомням, лютеница ли беше, вафла ли беше, в някакъв урок и се виждаше етикета на и фирмата производител. Тогава започнаха обвинения срещу издателите, че правят реклама, рекламни внушения, че взимат пари от производители и започнаха такива разгорещени обсъждания. Трябва да има, по мое мнение, такива обсъждания, но защото ако отворите спокойни. интернет, ще видите, че този факт е предизвикал страхотни дебати в интернет пространството. Знам. Ние, група издатели, така с чувство за хумор, се свързахме в този случай, когато ставаше дума за хранителния продукт, не си спомням, пак и казвам, напитка ли беше какво. Свързахме се с рекламна агенция да попитаме какво биха казали, за да включим в учебниците реклами на хранителни и всякакви други продукти, насочени към младежта. Тези специалисти подготвени в чужбина и така нататък ни изгледаха много странно. Казаха, че учебникът не е средството за рекламни послания и не могат да постигнат никакви цели с включването на реклами в учебника. Значи, рекламните послания в учебника са много слаби. Те не могат да внушат на учениците да консумират или да употребяват някакви продукти, които са вложени там в дизайн. И ние с едно голямо разочарование разбрахме, че от това не можем да изкарваме пари. Казано на шега. Значи, трябва да успокоим хората, че включването на такива материали, дори реални хранителни продукти, марки, те не водят до увеличаване на потреблението, не водят до рекламни послания.